В турските сериали блести една невинна и умна жена от харема. Сценаристите продават образа на нежна, пресметлива и харизматична майка. В действителност обаче, балканските села горяха, мъченията продължаваха, децата изчезваха. Това видео не разказва телевизионна приказка, а паметта на балканските народи. Докато Кьосем даваше заповеди зад завеси, светлините на Константинопол никога не огряваха сухия хляб на нашите хора. Пътят на Кьосем започна с робство. Тя е родена на Тинос като Анастасия, окована и продадена в Константинопол. Първо я нарекли Махпейкер, после Кьосем. Станала наложница на султан Ахмед I, майка на Мурат IV и Ибрахим I. Докато синовете й били малки, тя управлявала. Като велика валиде, майка-владетелка. Тя диктувала ферманите, назначавала хора, решавала на къде ще потекат парите. Забравила откъде е дошла, а всяка нейна заповед се връщала обратно като глад, страх и данъци върху балканските народи. В сърцето на Епир, в Янина, имало манастири и занаятчии. От християните, които отказвали да приемат исляма, се събирал поголовен данък – джизие. Кьосем го направила непоносим. Който не можел да плаща, бил принуждаван да смени вярата си или му конфискували имуществото. През 1611 година епископ Дионисий вдигнал балканските народи срещу османската власт. Въстанието продължило кратко, но наказанието било жестоко. Дионисий бил заловен, измъчван, одран жив, а кожата му натъпкана с слама и изложена в Константинопол. Старата църква била разрушена. На нейно място Аслан Паша издигнал джамия. Посланието било ясно. Мълчи, плащай, подчинявай се. Кьосем обвързала данъците със себе си чрез системата Илтизам – откупуване на данъци. Държавата продавала приходите от даден район на нейните хора, които след това обирали населението. Пристанища, митници и рибни пазари попаднали в техни ръце. За всяка лодка се плащал данък за хвърляне на мрежа. За всеки съндък – данък върху рибата. За всяко пристигане – нова квитанция. Солта и виното били обложени двойно, таксите на мостове и кейове се увеличили. Чиновници искали подкупи, налагали глоби, конфискували стоки. Рибари залагали лодките и мрежите си, селяни губели маслинови горички и лозя. Пазарите се опразнили, семействата бягали навътре в страната. Митът за защитата се разпаднал. Крайбрежията били опустошавани от пирати и набези, а управниците мислели само за плячка. Балканската младеж била насилствено набирана за безкрайни войни. Зад тях оставали деца, жени и старци, без защита. Балканските народи виждали, че така наречената държава не е тяхна държава, а машина, която ги смила, за да блести дворецът. През 1645 година Ибрахим I започнал голямата критска война срещу Венеция. Кандия, крепостта на Ираклион, била обсъдена от 1648 година. На третата година Кьосем накарала духовниците да издадат фетва, религиозен указ, че завладяването на Крит е възкресението на исляма. Но обсадата продължила 21 години. Животът на острова спрял, производството изчезнало, населението намаляло. От Тесалия, Македония и Морея до Егейските острови и Дунавските страни, балканските народи изпращали зърно и мъже за войната. Миризмата на барут станала постоянният дъх на Средиземноморието. Кьосем заповядала да убият Ибрахим и поставила на трона Мехмед IV. Отново станала велика валиде, но майката на Мехмед, Турхан, била също толкова амбициозна и жестока. Родена в украинските степи, отвлечена в робство, тя се издигнала чрез кръв.
През 1651 година, посред нощ, Кьосем била удушена. Години наред шепнала смъртни заповеди зад завеси и една завеса стегнала гърлото й. Турхан заела мястото й. Подписът се сменил, експлоатацията останала. Накратко по времето на Кьосем картината била ясна. По-тежки данъци за християните, по-малко камбани, повече джамии и мрежи на ислямската власт, села, които сменяли вярата си, за да оцелеят. Дворецът наричал това ред. В действителност това били страх и принуда. Мурад IV обесвал всеки, който нарушавал забраните, Ибрахим първи опустошавал провинциите заради своя лукс, а Мехмед IV се възкачил като дете и бил управляван от жени и придворни. Балканските народи видели с очите си какво е империя. Чужд ботуш, чужд джоб. Нашата кръв. Ние помним не от сериали, а от опит.